От позвъняванията, които получаваме почти ежедневно в сервиза, ми става ясно, че голяма част от хората първо не са наясно с това какво означава да имаш проблем с скоростната кутия и как да го хванеш в една начална фаза. И второ, не са наясно с процесите по обследване на проблема, отстраняването му и обслужването на една така скоростна кутия. Става въпрос за DSG и S-Tronic, монтирани при VAC автомобилите. Без значение дали е DSG за напречно монтиран двигател или така наречения S-Tronic при надлъжно монтираните двигатели. Симптомите в общия случай са сходни. Един от признаците е теч на масло. Течовете на масло могат да бъдат външни, такива, които да се виждат и такива, които да не се виждат и просто в един момент скоростната кутия да остава без масло. Причините могат да бъдат много. Могат да бъдат дефектни гарнитури на картерите, могат да бъдат дефектни капаци на съединителите, през които да изтича маслото. Има и по-сериозни такива проблеми, които са свързани с двойноманшетните семеринги, които се намират между двете части на скоростната кутия, механична и хидравлична. При всички случаи обаче трябва да се направи обстоен преглед, диагностика, да се анализира откъде би могъл да дойде проблема и съответно да се отстрани. Много често получаваме запитвания: дайте ми цена за смяна на съединител. Супер! При смяната на съединителя обаче има много компоненти, които, особено при S-Tronic, първата и втората генерация, подлежат на подмяна и те също са проблемни и биха компрометирали живота на съединителя. Много често, понеже общото усещане е, че един такъв съединител излиза около 1500-2000 лева със смяната, много често обаче колегите сменяват така наречените фрикциони, които са вътре в пакета на съединител и самата касета остава старата. Тук в случая, нали, това е друг тип съединител, не е за S-Tronic, но показвам го просто за да се нагледи за какво става въпрос. Много често касетата остава старата, тя е вече разбита, механично не работи добре. Много често помпите за налягане също изпускат. Много често в тях има механичен проблем и самата помпа не може да направи достатъчно налягане. Много често сензорният сноп е стара ревизия, който дефектира и при сменен съединител скоростната кутия отново се налага да бъде ремонтирана. Затова най-правилното нещо е да се направи диагностика, да се уточнят какви са проблемите, дали ще бъде обслужване, дали ще бъде ремонт, дали ще бъде ревизия цялостна на скоростната кутия. И е много трудно да се даде цена на база запитване: дайте ми цена за смяна на съединител. Казвам го просто за да се ориентирате и да имате малко повече информация. Иначе ние сме специализирани в ремонтите на DSG и S-Tronic. Може да пускате запитвания към нас. Колегата, който се занимава при нас с ремонт и обслужване на тези скоростни кутии, може да се каже, че е един от най-добрите в бранша, изключително компетентен и най-малкото дори за консултация можем да дадем правилната такава. Диброс сервис, последвайте ни за повече интересни видеа.